Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Фулклорна трапеза, аз съм Каролина Дичева. В днешното издание на предаването ще ви запознаем с историята и здравословните ползи на боба, който е една от традиционните храни на българина. Имаме предвидено време и за рецепти с зрял боб. Във втората част на предаването ще ни гостуват две млади народни певици. Дуета Лидия Ангелова и Бисера Иванова, които ще ни зарадват с песни находки от Шопско. Такъв е планът за днес, сега стартираме с танц. Thank you.
След този шеметен танц, сега е време да поговорим и по основната ни тема за днес. Фасулът, или както по-често го наричаме боба, е пренесен в Европа по времето на великите географски открития. Отглежда се като домашна култура за прехрана по целия свят. Родината на фасула е Южна Америка, но може да се отглежда практически навсякъде. Култивиран е още преди инките, а в Европа е пренесен с една от експедициите на Христофор Колумб. Заради високия добив от едно растение и лесното му отглеждане се разпространява до края на 16 век в цяла Европа и европейските колонии на Африка. Известни са над 200 вида фасул, като разликите между сортовете са във вида на чушката, цвета и вкусовите качества на семената. Семената на фасула бобовените зърна имат най-разнообразна форма и цвят. Те биват бъбриковидни или кръгли, оцветени са в бяло, жълто, зеленикаво, черно, червено кафяво и пъстро. Хайде сега да чуем една народна песен, веднага след нея ще ви запозная и с здравословните ползи на боба. Вкусен, полезен и лесен за отглеждане, бобът е един от най-популярните хранителни продукти в България. У нас е широко разпространен и дори се е превърнал в неотменна съставка на националната ни кухня. Бобът действа диуретично и изхвърля от организма излишните течности. По този начин ни облекчава и работата на сърдечно-съдовата система. Препоръчва се още при подагра, ревматизъм и заболявания на черния дроб. Редовната му консумация намалява нивото на холестерол в кръвта. Особено полезна храна е за диабетиците, тъй като редуцира съдържанието на кръвната захар. Богат е на витамините B6 и B9. Добър източник е на минералите – желязо, магнезий, фосфор и цинк. И е богат източник на фибри.
Днес тема на фолклорна трапеза е боба. Ето защо имаме готовност да ви покажем две рецепти с боб. Първата от тях е на боб по старожелезарски. Точното наименование на рецептата е фасул на гъсто. Готви Васила Атанасова от хисарското село Старожелезаре. Уважаеми зрители, предстои да видите как в Старожелезаре приготвят рецептата фасул на гъсто. До мен е Васила Атанасова, която е готова да покаже как се приготвя този фасул. Първо да уточним защо така го наричате фасул на гъсто. Наричаме го фасул на гъсто, защото след като го сварим, го слагаме в тава, запичаме го и затова му казваме фасул на гъсто и някой път го сервираме и като гарнитурка го сервираме. Какви са основните продукти необходими за тази рецепта? Основните продукти най-напред е фасула, след това лука, който нарязваме, след това брашънце, слагаме фасула, брашънце и пипер, червен пипер и сол. Това са и накрая слагаме и гьозун, който придава много хубав вкус. Така, като го виждам, вероятно от вашите градини. Да, всяка градина в Старожелезаре имаме гьозун. За различни неща го използваме. Даже някои слагат и дивисил, но ние повече слагаме гьозун в фасула. С какво започва тази рецепта? Рецептата започва с слагането на водата в тенжерата, след това изсипваме фасула. За тази тавичка, аз съм си го измерила, с нея си права в къщи, една купичка фасул. Той също ли е домашен? Да, домашен е. И много е вкусен. Слагаме го в водата. След това си слагам малко сол. Зате, че по някой път се разварява. Слагам ли си сол и си нарязвам вътре лука. Понеже не запържвам, лук си го нарязвам вътре в... Ето в купичката ще нарежем лука. Кога я знаете тази рецепта? Тази рецепта моята майка така много го правише и аз от нея съм си го научила от нея, от нея си го правя и продължавам сега. Децата много, зечовете го харесват, децата го харесват и така си го правя. В предварителния разговор ми каза, че си най-възрастната в състава. Да. Ще кажеш ли на нашите зрители на колко години си? На 81-та карам. Да си живе и здрава. Ако живот ми дава дядо Господ, може още да продължа в... В състава за автентичен фолклор от колко години си? Аз съм живяла в Хисара и след връщането ми от Хисара 25 години започнах да пея. Прекъснах малко, тъй като почина съпруга ми, но продължавам и ето усипвам сега. И ще продължавам, ако Господ дал. Така. Някои от песните в репертуара ти ли си ги дала? Има ли такива, които ти си намерила или записала и си ги дала? Дала съм някои песни, но са малко, защото аз не съм мумувала тука, не съм ги пяла тия автентичните, но сега ги уча и много ми са интересни. Някои селища в България си имат техен сорт фасул. Да. Тук в Старожелезаре имате ли такъв сорт, за който може да твърдите, че си е само ваш? Как сте го завъдили? Как се е завъдила фасула? Имаме различни видове фасул. Имаме шарен фасул, имаме жълтък, има един леко розов и бялия фасул. Те ще имат други имена, но тия нашинските си имена са такива. И тия имаме бръз фасул, му казваме, който по-рано израсва. Имаме фасул за зелено, който е, имаме с жълти чушки, който е по-вкусен и с зелени чушки, зависимост от това в самия дом, от кой се ползва. Дали от жълтите, дали от зелените чушки. И ще го съхраняваме за зимата вече. Него в буркани си го варим и ще го съхраняваме. А сега по другия, по-лесният начин, очиствам си го и си го слагаме в фризера и след това за зимата си го готвим.
Може да погледнем докъде е стигнало така. Ето, има още доста време да ври. Да. Уважаеми зрители, ще изчакаме фасула да уври, след което ще продължим с рецептата. Изчакахме почти 2 часа, за да се свари боба. Все пак погледнете го и кажете готов ли е напълно. Да, готов е. Какво следва сега? Сега изваждаме фасула в тавичката и гледаме за гъстотата. Колкото желаем да ни е гъсто, толкова. За да ни стане много рядичък, изсипваме го. Ето така го изсипваме. Този боб не беше накиснат предварително, затова вря почти 2 часа, но иначе... Е, както ви казах, много бързо се сварява, много е вкусен, ще го опитате да видите. И затова аз не го накисвам него. А когато си купа, когато свърши от моя си купа от магазина, винаги си го... Защото там може да е различен, а той е еднакъв. На времето как са варили боба? На времето са го варили, това се казва баджа. И тук на баджата с тая верига закачат на менчето. И вътре в менчето го варят, отдолу на тих огън и е става много вкусен. А сега го варят в гювичета, в други неща, пак става вкусен, но тогава е става много вкусен. И през детските си години съм яла от такъв фасул. Сега се разбърквам, слагам си олиото, ми е готово. На този фасул си слагам 3 лъжички брашно. За тази тавичка слагам 3 лъжички брашно и 1 лъжичка пипер. Разбива се със студена водичка, че се разбива по-лесничко. И го изсипвам, да се разбие хубаво брашенцето. Изсипвам го вътре. Така и го разбърквам след това. Хубаво го разбърквам. Така да стане хубаво червеничко. Изглежда си имате точните пропорции, с които работите всеки път. Зависимост, ако имам повечко гости, слагам повечко фасулици в по-голяма тавичка и брашенцето повечко, всичко повечко слагам. А на тая тавичка... А тук имате ли обичай да добавяте към боба, примерно, някаква наденица, месо, гърбовица? Да. Правите го и така? Обаче не когато е фасул на гъсто, а когато го варим в тенджерката по-нарядичко тогава. И сега слагам йозумич. Ето така ще го... Така ще го наръсвам. В различните семейства различно слагат гьозуна. Някъде слагат повечко, някъде само по-малко. Ние си го обичаме много гьозуна. И се слагам повече. Ето, разбърквам си го и е готов да го сложим във фурната да се изпича. Оставим. Тук ще се пече, докато се сгъсти. Да, докато се сгъсти, бързичко става, бързо ще се. Ето, готов е. Уважаеми зрители, ще изчакаме боба да се запече и обещавам да ви покажем как изглежда. Следва да видите как изглежда фасула на гъсто, приготвен от Васила Атанасова, вече е изпечен. Добре ли е на гъстота? Да, добре е на гъстота. Наистина е на гъсто. Да, фасул на гъсто, той така се казва. Сега ще ви сипа, да го опитате. Още е топличък. Благодаря ви за тази рецепта, която показахте. Жива и здрава да сте!
Всичко, което се прави с усмивка и с любов, трябва да е сладко и мисля, че ще ви хареса. За сигурност, уважаеми зрители, имайте готовност да си запишете рецептата за този фасул на гъсто по старо железарски. Фасул на гъсто. Необходими продукти. Фасул 500 грама. Лук 1 глава. Олио 50 мл. Брашно 3 супени лъжици. Сол 1 супена лъжица. Червен пипер 1 супена лъжица. Гюзум 3-4 стръка. А сега е време да видим и как в русенското село Ценово готвят боб в гърне. Рецептата ще приготви Маргарита Карапашева. Приканвам ви да повишите вниманието си. Здравейте! Ами, боба най-българското ядене. Няма къща без боб. Всеки обича боб. От малки до големи. Това е стара култура от древни времена. Хубаво ястие става от боба. Най-вкусното. Как го приготвяте в Ценово? Най-вкусен боба става в гърне. Гърнето е стара посуда, направена от пръс, от глина. От глина изпечена. Важното е за гърнето, ако има гореща вода, ако е топло гърнето, се слага топла вода. Ако е студено, се слага студена вода. А двете не могат да се смесват. То е като стъклото. Много лесно се пука. Но става много вкусен боба. Първо, боба се накисва, всеки знае, от вечер. Накисва се, сутринта се слага да се завари. Ето аз съм го сипала тук вече, да заври и ето почва да завира. Не се бърка, нищо не се прави, само така. Просто да заври. И тая вода, която заври първата, тя е твърда вода, съдържа много варовик, казано така по-нашему. И ако не се смени водата, после боли корема. Като заври, сменяме водата. Студена или топла сипваме втория? Студена. Веднага в студена вода. И ако ще го сложим и в гърнето, водата трябва да е там студена. Или? И сега ще чакаме да заври. На котлон ли го правим? Защото някои го правят и във форма. Печка го правя. На печка го правя отгоре. Тя си е плочата дебела и си ври. Важното е за боба да ври бавно. 2-3 часа. Да къкри. Не да ври силно. Да къкри. Става много мек. Кожицата се пука. И вътре става като крем боба. Нали? Хубаво. Какви продукти други си приготвила, които ще ги сложиш в боба, нека да кажем? Сега, като сменим водата, сипвам го в гарнето и слагам лук, морковчета, чушка и подправките. И най-напред се слага сол, но като поври малко, не веднага, малко да поври, защото солта може да стегне зърнцата и по-трудно да ври. И така се слага. И накрая подправките се слагат. Какви подправки? Най-важното за боба е юзум. Най-важната подправка за нас, за мен. И вече магданоз се слага, някои слагат и дивисил, някои слагат босилек, кой каквото обича. Кажем за зрителите, че в гърнето имаше топла вода. Да. Ами предварително е затоплено гърнето, налята е топла вода и сега сипахме боба вътре. И се слага на огъня, на печката, където и да е. Дори на нивата се вари боб. Ако ви интересува, там
съберем малко съчките й наоколо, където има. Слагаме гарнито, да ври, няма да сменяме водата, защото на нивата се носи малко вода в бакела. И слагаме, почва да си ври, слагаме чуканчета, разни съчки там, ври до обед, къкри. И на обед сядаме всички, едем топъл боб. Що стримта няма кога да се вари. Рано се става, отива се, гарнито там, боба там, водата там. Слагаш, ври. Е, че нямало чушка, че нямало мърков, бива и без тях. На нивата всичко се еде. Така. Кога слагаме сега лука, моркова? Когато заври втори път, така ли? Да, сега трябва да позаври и вече слагаме солта най-напред, да може да ври, да се овкуси. И слагаме малко масълци и лука, морковите, чушките. Най-накрая вече, когато е готов, слагаме подправките. И тъй като той се вари много, 2-3 часа, трябва да чакаме. Смятам да сложим продуктите. И, да. Колко лук сме нарязали? Една глава. Една глава лук. Ето солчицата. И чушката. Това е олио? Да. Малко олио се слага. Една лъжичка. И това е. Оставяме да си ври. Да, чакаме да си ври, да си къкри, свободно, спокойно. Когато стане готов, когато стане готов, прави ли му се за пръшка? Зависи от желанието на домакинята. Някои обичат бял боб. В гарнито поначало бял боб се прави. Не му се слага за пръшки, само така лук, ако може и на две глави, защото лука дава много сладък вкус на боба. И на всяко ядене. Повечко лук, по-вкусно ядене става. И накрая вече се слага юзама и червена чушка за апетит. Трябва да е лютичка, да напарва като се еде. Така, българина така е свикнал малко да му налютява. Не много, малко. И да му е сладко. Сега ще изчакаме за финалните штрихи в готвене. Да. Боба вече е готов, слагаме подправки. Да. Изум, мирдия. Това съм приготвила. Веднага ли махаме гарнето от котлона, след като сме сложили подправките? Малко така, малко да клокни, дето каза, да се вкуси, да поеми аромата на подправките. Бяхме търпеливи, изчакахме и боба вече е готов. Нека да видим как изглежда и да сипем. Наистина ухае от... Да, да. Изглежда добре сварен. Да, да. Ароматен. И чушчица за вкус. Ето, знаеш, и двете ще сложим. Ето. Благодарим ти много за многото информация, която ни даде, не само за тази рецепта, стара българска, а да, и за традициите, които са тук в Ценово. Какво би пожелала на нашите зрители?
Всички да са живи здрави. Да бъдат богати със здраве. Здравето е най-голямото богатство на човека. Да няма болести, да са щастливи, да има много усмивки, много щастие, радост за всички. Благодарим ти. Скъпи наши зрители, видяхте как се приготвя боб по-ценовски в гърне, а сега си запишете рецептата и опитайте вкъщи. Боб в гърне. Необходими продукти. Бял боб 500 грама. Вода 1 литър. Сол 1 супена лъжица. Олио 2 супени лъжици. Лук 1 глава. Морков 1 брой. Чушка 1 брой. Магданоз, юзум. Уважаеми зрители, вече сме във времето на рубриката Етнонаходка. Днес наши специални гости в студиото на Фолклорна трапеза са Лидия Ангелова и Бисера Иванова от село Драговищица, община Костинброд. Здравейте и добре сте ни дошли! Здравейте! Как се чувствате при нас? Чудесно е! Присъствието ви в рубриката Етнонаходка подсказва на нашите зрители, че ще чуят и видят автентичен фолклор. Преди да запеете обаче, ще ви помоля първо да се представите, коя от вас е Лидия, коя е Бисера и как така се запали интереса към автентичния фолклор във всяка една от вас. Аз съм Лидия Ангелова. Аз съм Бисера. Интереса ми към фолклора се породил от много ранна детска възраст. Моята баба ме е запалила по него, защото тя беше народна певица, солист в читалище и ми е разказвала много неща, пяла ми е много песни, показвала ми е традиционни народни носи, обличала ме с тях и ме е учила от много малка на народни песни. Моята история е аналогична на нейната. Моята баба също е пяла в местния женски хор, след което беше ръководител на групи за автентичен фолклор и още от мъничка ме водеше с нея на репетиции. И така лека по лека започнах да уча песните, да участвам в изявите. Така до ден днешен. Как станахте дует и имате ли име или намерение да си създадете такова? Все още нямаме име. Защото сме от много скоро дует. Но имаме идея. За име, чудесно. За име, да. От колко време сте дует? Почти една година. По-малко от година. Да. И как така станахте дует? Как се намерихте? Ами, случайно, съвсем случайно, аз попаднах в село Драговищица с моето семейство. И през това време Бисера беше ръководител на школата по пеене. Тя разбрала, че аз имам гласови данни, но не ме беше чувала до този момент. Покани ме да присъствам на една репетиция и ме помоли да попея заедно с тях, за да ме приобщи. Тя още тогава ме е харесала като глас и аз веднага станах част от групата. Малко по-късно се зароди идеята да се отделим като дует, защото докато пеехме в групата, ние осъзнахме, че нашите гласове много добре се спяват. А и при нас има нещо много повече от гласове. Ние просто общуваме с нея с поглед и мислим еднакво. Това може би е важно за дует. Ми, да, ние сме много еднакви с нея като темперамент и на сцената и зад сцената не ни трябват изобщо думи, за да се разберем. Ние се усещаме. Има ли някой, от когото се учите да бъдете добър дует? Ами, честно казано, не. Ние се усещаме една друга как пеем, коя по какъв начин да запее, за да може да звучим добре. Не се стремим да приличаме на някого. Искаме да бъдем индивидуални. Искаме да се откорим от останалите. Затова не подражаваме на никой. Просто ги наблюдаваме, за да
схванем някои трикове, като поведение на сцена, изпяване, различния манер на пеене, но лично с Бисера не желаем да подражаваме на никой. Просто искаме да постигнем една индивидуалност. Добре, разкажете ни малко повече за родното си място, къде точно се намира Драговищица, защо се нарича така, колко е голямо селото, има ли определен празник, който почитат и празнуват там? Селото се намира в полите на Стара планина, оградено е с гора, с река, точно като една приказка. Много е красиво, има една енергия, която лично на мен ми действа много положително. Случайно или не, тя живее точно на моята улица. Дойде със семейството си точно от среща. И за това сме толкова близки, може би. Селото празнува 9 май като празник, като най-големия си празник. Църквата към селото се казва Свети Николай Мирогийски. 9 май е неговия ден и затова празникът е голям. Защо се нарича така селото? Има много легенди, най-известната от които е, че един цар имал три дъщери, Драга, Яна и Бояна, които заселил на трите бряга на езерото, което било Софийското поле, Бояна в квартал Бояна, Яна в село Яна и Драга искал да засели на най-хубавото място, село Драговищица, но тя харесала един от ратаите за свой любим. Царят разбрал и заточил я в манастир. Тя станала вещица, никой не общувал с нея, само слезала до селото за билки и всички започнали да наричат Драга вещица, Драга вещица и оттам името Драговищица. Коя е първата песен, която нашите зрители днес ще чуят и какво държите да кажете за нея преди да я изпълните? Първата песен се казва Има Нема. Тя е по-известна шопска песен. Има доста варианти, но ние сме я пречупили през нашия поглед. Сега ще ви помоля да изпълните първата песен пред микрофоните, а ние, уважаеми зрители с вас, ще се насладим, както разбрахте, на песента Има Нема. Изпълнена по начин, по който са я пели в миналото жителите на село Драговищица. Демаме де, демаме де, де. Прекрасно изпълнение на песента Има Нема. Отново сме в студиото на Фолклорна трапеза, където продължава разговорът ни с Лидия и Бисера, които ни разказват за автентичния фолклор на тяхното родно село. Защо държите да се придържат и към първообраза в изпълняването на песните? Първообразът е нещо много хубаво, защото когато помним
това, което са правили нашите предци, предаваме и за бъдещите поколения тази народна памет. А в днешно време тя е много ценна. Как публика и музикални специалисти реагират на вашите изпълнения, когато сте на събори или на фестивали? Ами те определено са изненадани, защото това, което пеем, за тях е много трудно. Шопският двуглас е много специфичен, има много специфични орнаментики и наистина ти трябва много въздух и силен глас, за да постигнеш този ефект и да впечатлиш аудиторията. На нас ни е много приятно да ни правят такива комплименти. Също впечатляваме с това, че пеем акапелно, без съпровод, без музиканти. Няма дори кой да ни подава тон на сцената. Ние разчитаме единствено на слуха си и музикалната памет, която имаме. Поглеждаме се с поглед и знаем какво да правим, как да започнем и как да приключим с изпълнението. Чудесно. Какви участия сте имали до тук? Няколко фестивала. То всъщност са... Два фестивала, конкурсни. С конкурсен характер. На първия имаме златен медал, на втория имаме сребърен медал, но няма да спрем до тук. Имаше ли хора, които ви помагаха докато станете дует, докато се утвърдите, докато сте сигурни, че ще пеете заедно? Определено. Един наш общ познат всъщност чу мен как и помагам в едно изпълнение, само отвори вратата и каза, вие трябва да пеете заедно. От него се запали искрата, ние да бъдем заедно като дует. Той ни нахъса. След това, естествено, семействата ни продължиха да го правят. Най-важният човек до този момент е госпожа Петя Живкова. Тя е нашият музикален педагог, който в момента работи с нас. Има страшна положителна енергия, която просто изпълва цялото помещение, в което сме, когато тя е с нас. Носиите ни са предоставени от народния певец Илия Луков, съвсем безвъзмездно, за което сме му много благодарни. Време е и за втората ви песен за днес. От репертуара, който сте дали, виждам, че това е песента Вела, жатварска песен. Защо избрахте нея и с какво е характерна тя? Тя е, може би, единствената песен, която е характерна само за село Драговищица. Издирана е от много отдавна. Моята баба я издирвала от по-възрастните хора, които са били на времето. Вече ги няма. И така се е запазила и до днес. И ще я чуем в ефир. Нека сега да чуем изпълнението на песента Вела, която, както разбрахте, е жатварска песен от село Драговищица. Що ти се изпълнение на Лидия и Бисера. Аз съм сигурна, че вие, уважаеми зрители, сте останали без дъх.
но минутите на днешната ни среща свършват и ние трябва да се ориентираме към финала на срещата ни с двете гостинки. Преди да се разделим обаче, бих искала да знам колко автентични песни имате във вашия репертуар и продължавате ли да издирвате и разучавате нови такива? Морът на песните ни е малък, тъй като се занимаваме от сравнително скоро, няма и година, но продължаваме да търсим, да учим не само от Шопския край, ами от всички фолклорни области. Споделете с мен и с зрителите, какви планове имате за дуета? Как се виждате като дует след 5 години, да речем? А за сега продължаваме да участваме в фестивали с конкурсен характер и междувременно продължаваме да разучаваме песни от всички краища фолклорни на България. И така. Песни не само за слушане, но и за танцуване. Да вдигаме хората. Точно така. Защото, знаете, бавните песни са за изява по-скоро на гласовите данни, за грабване на вниманието, за впечатляване. А хороводните песни, един певец трябва да има в репертуара си достатъчно бавни и достатъчно бързи песни, защото с бързите песни развеселяваш хората, изправяш ги на крака, караш ги да танцуват, да се веселят, а хората в крайна сметка това търсят. Българите обичат да се забавляват по този начин. Какво е вашето послание към младите хора на България, които се занимават с фолклор? Какво да търсят, от какво да се пазят, така да го кажем, за какво да внимават? Според мен трябва много да внимават, когато смесват български фолклор с модерен стил звучене, защото има много варианти в момента. Много е модерно да се смесва фолклор с тези модерни звучения, дъбстеп, денс. Друго сещаш ли се? Какво сме чули досега? Рап, поп. Рап и поп, но искам да кажа, че половината от тях са неуспешни. И това да се пазят. Да, аз знам идеята каква е всъщност. Хората го правят, за да впечатлят младите хора, да ги върнат отново към фолклора. И съм за тази идея, но не по този начин. Трябва много да се внимава с тези комбинации. Добре, а какво да търсят? Да търсят баланса между модерното и автентичното. Да направят баланс много добър. Иначе рискуват, обречени са на провал. И да търсят песните, които им прилягат на гласовете, защото не всеки може да изпее всичко, както и ние също. Сега представете последната си песен, която ще звучи в нашето студио днес. Виждам, че тя се казва Морирадо. Какво ще ни кажете повече за нея? Тя е една малко по-различна песен от типичните шопски, която ние отново сме пречупили през виждането си, ще чуете, и разказва за бита на хората по времето, по което са живяли. Благодарим и на двете ви за това гостуване при нас. Сигурна съм, че и на нашите зрители им е било приятно да ви слушат и да ви гледат. Пожелаваме ви още много успехи и ви очакваме отново в студиото. Благодарим. Уважаеми телевизионни зрители, сега, както разбрахте, ще чуете песента Морирадо, автентична битова песен. Преди да се разделим, държа да ви поканя да бъдете наши зрители на фолклорна трапеза и следващата седмица, когато ще ви разкажем за някои от най-популярните у нас кореноплодни зеленчуци. Но до тогава има време, сега ви оставям с песента на Лидия и Бисера. От мен, довиждане! I
добре, лудобре, младо, не видиш ли, дека ходим и што носим? Абре, лудобре, младо, не видиш ли, дека ходим и што носим? Мори радо, бела радо, и утре еден за нива за копање. Мори радо, бела радо, и утре еден за нива за копање. Абре,